Откриме се. Не, аз предлагам безково да работя на това. Тихо, тихо, брат. Не. Откриме се ето тук. Аз съм за боксовата куша. Редни, брат. Хора, тук сме за боксовата куша. В игралната зона на кафе. Стая, има някаква музика. Не знам каква е. Това е просто в самия кът. Е използват. В момента тук сме се скрили много добре. Къй си? Мога да се муснеш тук долу, защото си писа гората. Ето тук мога да се муснеш. Отвър. Не, хората не могат да ни открие. Хората надявам се да ни открие, хора. Вече една минута, вече той търси. Защото тук що е минута и 30 секунди от видеото, а 30 секунди да брои. 2 минути има да ни открие, така че... Хора, той ни откри! На минутата и 50-та секунда Мартин ни откри. Абонирайте се за неговия канал. Абонирайте се за канала на Криси Павлина Матушева. Ами това от тази крайница. Чао! Хубав ден и до нови срещи!